В категория ресторантьорство за дългогодишната отдаденост да подпомага на осигуряването на качество на професионално обучение, да мотивира учениците за позитивно отношение и към висок професионализъм при овладяването на избраната професия, да ги подготвя за успешната реализация на пазара на труда. През 2018 година нейни ученици са класирани на първо и трето място, съответно в националното регионално състезание в категория най-добър млад барман. Госпожа Наташа Тодорова, училище гимназия Пенчо Семов, Габрово. Благодаря за наградата. Бих искала да кажа, че в училищата основно възпитаваме децата, мотивираме ги и после ги обучаваме за професиите. И при нашето поколение сме свикнали всичко с много труд да постигаме, докато младите хора искат с всичко да постигнат на мига и се стремиме с тях по най-лесният начин да постигаме повече резултати.